Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Митър Геймера и това е следващия епизод на поредицата с потвърдени лятни трансфери на футболистите. Първият трансфер е на Уейн Руни, както виждате за около 10 милиона, той отива в Евертон от Манчестър Юнайтед. Мисля, че това е страхотен трансфер за карамелите. Той между другото се завръща там на Гулдисън парк. Евертон правят страхотен трансферен прозорец, взеха доста футболисти и сега Уейн Руни, както виждате, е поредният от тях. Надявам се Руни да си възвърне старата форма в Евертон и така, успех на него. Следващия трансфер е на Джермейн Дефол. Той като свободен агент от изпаднали Съндърланд отива в една от изненадите в английския футбол напоследък, Борнемут. Знаете, Борнемут бяха на 9-то място, завършиха, а пък Съндърланд на 20-то. Доста голяма разлика. Така че да, това е нещо като стъпка нагоре в кариерата на Джермейн Дефол и доста добро ново попълнение за Борнемут, прощайте. Та успех на него. Следващия трансфер е на Флориан Лежоне, един французин, който заедно с отбора си Ейбар доста изненадаха в Ла Лига. Знаете, това беше най-голямата изненада, може би, в испанското футболно първенство, защото те майче имаха най-малкия стадион, най-малките средства за трансфери и такива работи. И пак мисля, че стигнаха горе-долу до Европа. Това става дума за Ейбар. И точно заради това Флоран Лежоне, към него имаше много интерес дори от Арсенал и от други големи отбори, но той може би отиде в Нюкасъл за, както виждате, за 8 милиона и 700 хиляди, защото може би за да бъде централна роля в защитник, централна роля в защитната линия на един отбор, и затова отида тъкмо точно в Нюкасъл, където му е осигурен отбор, как да го кажа, игра в титулярния отбор. Следващия трансфер е на Теренс Конголота. Той, както виждате, отива в Монако от Фейнорд за 13 милиона евро. Това е нещо като заместник на Бенжамен Менди, който още малко и може да отида в Манчестър Сити. Така че да, това е според мен нещо като заместник на Менди в Монако, въпреки че той не си отишъл, иначе добър трансфер за монегаските. Трябва да се подсилят, защото загубиха играчи и да, като цяло добър трансфер за тях. Следващия трансфер е доста интересен. Той е на Витоло от Севия. Той отива в Атлетико Мадрид. Обаче Атлетико Мадрид има трансферен бан. Този трансферен бан означава, че от Атлетико Мадрид, той си е вече играч на Атлетико Мадрид, собственост на тях, отива в Лас Палмас под найем, защото Атлетико няма как да купуват играчи, но за януари 2018 той ще бъде вече играч на Атлетико Мадрид и така нататък. Следващия трансфер е на Леандро Паредес. Той от Рома отива в Зенит за 23 милиона евро. Добър трансфер за руснаците. Виждате тук вече има и снимка на Леандро Паредес, както виждате. Добър трансфер е това за руски отбор. Някакво толкова да коментираме, едва ли ще има голям интерес към Паредес точно. Както да е, следващия трансфер е може би заместника на Рома, на Паредес в Рома. Той е Максим Гуналон за 5 милиона евро. Той отива от Олимпик Лион, както разбрахте, в Рома. Доста добър трансфер за тях, защото само за 5 милиона евро те взимат, както виждате, страхотен дефанзивен полузащитник. Много компактен, много
Нали, смисъл компактен в такъв, че се включва в атака, вкарва до някъде, а пък в защита е безкомпромисен. Така че да, страхотен трансфер за Рома. Така че да, и успех на него в Рим. Така, следващия трансфер е на Юнес Беланда. Той от Ница за сумата от 8 милиона евро, ако не се лъжа, да. Отива в турския Гранд Галатасарай. Добър трансфер за тях, защото Беланда направи фурор с екипа на Ница през миналия сезон. Знаете, завършиха на място, което им дава Шампионска лига. Бяха на върха в Лига 1 по едно време, доста дълго и така. Затова Беланда ще бъде доста добър трансфер, нали, за Галатасарай. Следващия трансфер отново е нали, в полза на Галатасарай. Той е на Бъфетин Бигомис този път. Нещо като заместник на Лукаш Подолски, който отиде в Япония. Той е, нали, Бъфетин Бигомис. Той от Слонзи за незнайна цена всъщност отива в Галатасарай. Виждате, обаче аз му служих картата на Марсилия от миналата FIFA, защото той беше под наем там. Обаче парите, които са незнайни, нали, отиват на сметката на Слонзи, а не на Марсилия. Иначе страхотен сезон направи Бъфетин Бигоми с марсилци, вкара ги отново в Европа и така, според мен той е заслужил изцяло този колосален оверал в апгрейд. Следващия трансфер е доста по-голям, нали, и доста по-интересен. Както виждате, той на Хамес Родригес от Реал Мадрид в Байер Мюнхен премина той за 2 години под найем за 10 милиона евро. Почва от Байер Мюнхен за този престой на 2 години под найем и може да бъде купен от Байер Мюнхен за 35 милиона евро след като му изтича найема, ако си преценят, нали. Хамес Родригес логично напусна Реал Мадрид, защото просто там нито беше, нали, ключов играч, нито нищо. Не мисля, че в Байерн ще бъде така, защото имат и там страхотни полузащитници, но те се знаят. Там ще се разпределят, нали, по-немски. Това прозвуча доста грешно. Успех на Хамес Родригес в Байерн. Дано там вече да си намери мястото и да не отива от клуб на клуб. Всъщност това е и последният трансфер за този епизод. Аз бях Интергеймера и между другото се извинявам, че такова, че нямаше клипове. Всъщност това се дължи, защото аз съм почивка и всъщност все още съм, но просто намерих някакво време за да ви снимам този клип. Ако ви е харесало, моля дайте лайк, се абонирайте за моя канал. Аз бях Интергеймера и